Истинско вечерно шоу организира фирма Opticom в землището между бургаските села Караново и Винарско. То премина под мотото «Вечер под светлините на JCB» и представи с 5 модела най-новата агротехника на световната марка. Демонстрацията започна с два трактора JCB Fast Track 8310 и 3230. 8310 Fast Track, това е трактор, който е един единствен в типа си и концепцията му е съвсем различна с всички други конвенционални машини. Това е трактор с независимо окачване, т.е. цяла рама и двата моста окачени на рамата, типичното автомобилно окачване. По този начин трактора стои постоянно в контакт с почвата или всяка гума има контакт с почвата. Това нещо позволява трактор да не е с много голямо тегло, въпреки че е 12 тона трактор и да имаш по-малко претъпкване на почвата, защото няма ударен момент от гумите към почвата, а ударният момент се поема от еластичното окачване на рамата. С тази рама и със спирачната система на предния и задния мост, тракторът може да постигне скорост до 80 км в час. Трактори са надени с двигатели СИЗО, като големия двигател 8,4 литров. Големия трактор е снабден с вариотрансмисия, безстепена трансмисия, без прекъсване на мощностния поток. Малкият трактор е с сизо-дизел двигател отново, Common Rail с новата технология TR4, с която сваля емисиите до минимум. Това нещо помага на двигателите да намалят разхода на гориво и същото време да повишат мощността си. Малкият трактор е снабден с Power Shift трансмисия, разработка на JCB и с двигател SISO дизел 6,4 литров. Следващата представена машина е най-продаваният телескопичен товарач в света JCB 53170 с максимална височина на повдигане 7 метра и максимална товароподемност 3,1 тона. Този товарач няма абсолютно нищо в него, което не е произвеждано от JCB, освен гумите. Рама, трансмисия, двигател, всичко е произведено от JCB. Като споменах двигател, това е новия двигател на JCB, JCB EcoMax 4,4 литров, 110 конски сили, 125 конски сили или 145 конски сили. Това е двигателят, който задвижва през 2006 година най-бързия дизелов автомобил в света и постига в Съединените щати край Солт Лейк от около 563 км в час. От Opticom представяха и уникалната машина JCB UTV, подходяща за всякаква работа на полето. Тя е задвижвана от двигатели Yanmar, като максималната скорост на движение на този модел 800D е 50 км в час. Росен Русев е пропътувал повече от 250 км, за да присъства на демонстрацията. Водене не от любопитство, а защото вече се е убедил в предимствата на техниката с марка JCB. Аз съм запознат с марката, имаме челен товарач от нея, много сме доволни. Фермерът е доволен и от партньорството си с фирма Opticom. Имаме две комбайни от тях, около 5 трактора, около 80% от техниката ни като прикачен инвентар. Всичко е закупено от Opticom. И това не е случайно, защото когато и да имаме нужда от тях, за каквото да било, винаги са се отзовали. След атрактивната демонстрация, Росен Русев обмисля следващата си инвестиция. Харесали сме си най-големия трактор от серията на JCB, Fast Track 310 коня. Затова специално дойдохме до тук да го видим реално как работи на полето. С по-голямо внимание наблюдавах него, страшно много ми хареса като машина. След малко, ако имам възможност, ще го и пробваме, да видим така отвътре как ще се усети машината. На агрошоуто беше представен и JCB LT9, комбинация между лампи за осветление и дизелов генератор за ток. При прикачната техника фермерите видяха в действие плугове на Овлак, дискова брана на Маскио Гаспардо, дисков агрегат на фирма Донди, както и така нареченият бърз плуг, който може да работи при скорост от 12 до 20 км в час.